Здравейте на всички, добре дошли отново в канала. Както вече ви казах в първото ми видео, аз съм студент във Висшето училище по застраховане и финанси в София, дистанционна форма. Днес ще разгледаме многобройните предимства на дистанционното обучение и как то променя образованието за учениците. Ще откриете как онлайн образованието предлага гъвкавост, достъпност и персонализирано обучение, както никога досега. Нека да проучим защо дистанционното обучение може би е бъдещето на образованието. Дистанционното обучение се превръща в все по-популярен начин на обучение, предлагащ многобройни предимства, които отговарят на разнообразните нужди на учащите. Отначало не знаех как точно протича дистанционното обучение, но сега видях и смятам, че е удобно и е направено за хора, които работят или имат семейства, домашни ангажименти. Едно от основните предимства е гъвкавостта, която позволява на студентите да имат достъп до учебните материали по всяко време и навсякъде. Всичко се провежда онлайн. Достъпът до видеолекции по всяко време е много удобна форма да се следи учебния процес и да се знае какви курсови работи или разработки трябва да бъдат направени. Също така, слайдовете от презентациите на преподавателите са винаги достъпни в Moodle, може по всяко време да се види каква е последната преподадена тема. Изпитите са онлайн чрез платформата Moodle, също много практично. Повечето от тях са в тестова форма. Тази гъвкавост позволява на учащите да съчетават обучението си с работата, семейните задължения или други отговорности, което прави образованието по-достъпно за по-широк кръг от хора. Досега изучавахме основи на управлението. Интересна дисциплина, в която научих за различните теории в управлението и тяхното практическо приложение. Даже всеки си направи стратегия за бъдещето. Практично и полезно. Изучавахме и приложението на математиката в икономиката, задачи с матрици, метод на Гаус-Жордан, формули на Крамер и още много други неща. Разбира се, едни от основните предмети, микроикономика и макроикономика, също са основата на всеки, който иска да има успешна кариера в икономиката. Практичен предмет беше и академичното писане. Да знаеш как се пише по правилата курсова работа, мотивационно писмо, реферат. Този семестър учим финанси и икономически теории, както и устойчиво развитие на страните, интересни и важни теми. По основи на финансите решаваме приложни казуси, за да разберем как на практика функционира преподаденото и наученото от нас на теория. Един от любимите ми предмети е именно информационни системи и технологии. Като част от програмата на този предмет е моят собствен уебсайт и канал. Имам идея чрез него да популяризирам моите снимки, да организирам благотворителна изложба за деца с увреждания. Така че можете да ми пишете, ако се интересувате. Естествено, собствен уебсайт и канал. Това е настоящето и бъдещето. Как може да си икономист в дигиталната ера и да нямаш тези познания и умения. Така че харесвам следването си. То е като мое хоби и ще стане моя професия. Хубаво е да харесваш избора си. С интерес очаквам и следващият семестър, също с полезни теми. Друго значително предимство е ефективността на разходите. Онлайн обучението обикновено намалява разходите, свързани с придвижване. Освен това, цифровите ресурси, като например електронни книги, онлайн библиотеки и мултимедийно съдържание, често заместват скъпите физически учебници, което допълнително намалява разходите. Дистанционното обучение също така насърчава самостоятелното учене. Учениците могат да преминават през курсовете със собствена скорост, като отделят повече време на трудните теми и бързо преминават през познатия материал. Този индивидуален подход подобрява разбирането и запаметяването на материала. Освен това, онлайн платформите често включват интерактивни инструменти като дискусионни форуми, тестове и виртуални симулации, които насърчават активното участие и съвместното учене. Благодаря за гледането. Ако сте намерили това видео за полезно, не забравяйте да му дадете палец нагоре и да се абонирате. Ако имате въпроси или опит, които да споделите, пуснете коментар по-долу. До следващия път останете любопитни и продължавайте да учите. Ще се видим в следващото видео.